Днес се открива 10-то юбилейно издание на сватбеното изложение Balkanica Wedding. Имаме изненада за зрителите. Сега пред вас ще дефилират момичетата с най-актуалните модели на сватбени рокли в този сезон. За коментар съм поканила един от най-големите експерти в модата и стила у нас, професор Любомир Стойков. Здравейте, професоре! Здравейте! Да видим момичетата и да разкажете какви са новите тенденции. Момичета, вие сте, заповядайте! Първо две думи за изложението. Да. Вие правилно отбелязахте, това е юбилейно 10-то изложение, най-голямото сватбено изложение в България. И може би за първи сега и вашите зрители ще разберат, че това изложение беше удостоено и с наградата за принос към българската мода и специално българския моден бизнес от Академията за мода. Тази година в него участват 54 наши чуждестранни фирми и там се представят не само предложения за облеклото на младоженците и специално на булките, но и много неща, които са свързани с сватбените аксесуари, сватбените услуги, както за сватбения ден, така и за медения месец, както за булките, така и за техните майки, за техните близки и така нататък. Относно да видим какво е това, интересното в този модел, да. Това, което трябва да имаме предвид по принцип, ще кажа и конкретно за това облекло, за тази рокля, е, че всъщност тази година се налагат следните цветови тенденции. На първо място, това е така наречената чайна роза, цвят чайна роза, перлено, телесен свят, екрю. Също така различни нюанси на синьо, на жълто, на розово. И аз съм любопитен как пък цвета на годината, обявен от Пантон, ще влезе в бучинската колористика, а именно ултравиолетовия цвят. Конкретно за това, което виждаме в момента, виждаме едно огромно богатство от украса, дантела и тук един специфичен елемент – падналите, спуснатите, падналите рамене, рокля тип русалка, която показва и друга една тенденция, че вече силуета става по-минималистичен, по-малко са вече големите пишни рокли, но тъкмо сега, за да ме опровергаете. Да. Абсолютно веднага. Следващият един модел. Друг модел, който напомня много на това е асилует, класическата форма и така препратка към стила принцес в булчинската мода. Виждаме тука да обърнем пеперуди внимание. И рози много като детайли. Рози и пеперудите, да не ги пропускаме. Пеперудите са това са просто едни знакови украси и мотиви, които показват, че флоралните украшения и мотиви също ще намират място в булчинския стил. Много женствено, много красиво, много романтично облекло, но пак ще кажа по-успокоено. Вече има отлив от кринолините, обръчите, да, тези прекалено обемни силуети. Да видим следващия модел. Като материи, безспорно дантелата е кралицата в булчинския стил, в булчинската мода. Много добро впечатление правят, тук даже ще помоля пак да видим отново гърба. Вероника, виждаме Вероника Мис България свят от последния конкурс, но това е гърба, много интересен. И тук аз ще кажа една любима моя фраза, че гърбът е лицето на нашата дреха. Украса с кристали, да, с камъни сваровски, тази много финна работа и обработка на дантелата и може би силуета и стила, който се налага най-много за тази годишната булчинска мода, това е стилът русалка. Това е силуета русалка, който все пак вкарва и усещането за една по-голяма модерност в съвременния стил на обличане. И да видим и последната рокля. Изключително е. Също да, така. Също много интересно. Тук вече шлейфа е по-дълъг спрямо предишните. Празничен, да. Да, но силуета пак напомня на стила русалка. Всички тези компоненти, които един
по един много прекрасен, хубав начин, ефектен начин кореспондират между тялото, кожата на модела или на булката, да кажем. В същото време тази много богата украса говорят, и тук ще кажа символно, знаково, за това, че съвременната любов все пак и, разбира се, семейството и брачният ден трябва да бъдат наситени с много богатство, с много красота. Защо? С много автентичност, да, и уважение към нашите майстори в това отношение, българските дизайнери. Тъй като, само това да кажа, че да, подобен тип сватбени изложения, те наистина стимулират българската модна индустрия, българския моден бизнес като цяло, българската мода, но да им забравяме в какъв период се намираме. В остра демографска криза. Аз лично вярвам, че един красив ритуален подход към този толкова сублимен момент в живота на човека и на жената в частност, би могъл да помогне все пак за справяне с тази ужасна ситуация. Разпад на семействеността, намаляване на раждаемостта, стопяване на българското население. Благодарим на прекрасните дами, които ни представиха изключителните сватбени туалети тази сутрин при нас. Знам, че... Само да кажа още една любопитна тенденция. Тук не я видяхме. Тя е при някои дизайнери, които имат още по-голямо артистично въображение, като Христо Чучев, например. Това са използваните релефни спираловидни силуети, което създава една по-голяма ангажираност от естетическа гледна точка. Много и други неща бихме могли да говорим на тази тема, така, но това е основно. Тя е дълга тема, но знам, че всички се вълнуват от предстоящата сватба на принц Хари и неговата бъдеща съпруга Меган и каква ще бъде нейната рокля. Знам, че роклята общо взето в едно сватбено тържество е издигната в култ, нали така? И е много важно. Много, много ви благодаря за този въпрос. Само да отбележа колко е важно да има приемственост и да има развитие и да има код, дори ако искате, в това облекло. Много ми харесва в киното, извинявайте, да, професора, че пак ви прекъсна, да, защото в киното някак си виждаме в филмите поне, че роклята, сватбената рокля се предава от поколение на поколение, от майката на дъщерята, през бабата, нали така? Това имах предвид. Това, някакси у нас тази традиция не съществува като... Е, в някакъв случай да, по-скоро в бижутата, да, да, за да не ги забравяме, но Жаки Кенеди, когато се омъжваше за Джон Кенеди, то още не беше и президент тогава, тя е използвала именно като такава преемственост сватбеното було на майка си. Когато лейди Даяна се омъжва за принц Чарлз, тя пък изучава много старателно роклята на принцеса Грейс Кели. Също прави по-късно и Кейт Мидълтън, така че по повод на вашия въпрос аз очаквам и тук някаква преемственост, въпреки че тази, как да кажа, по-експериментална, до някъде авантюристична визия и философия на двамата младоженци, ме кара да очаквам и някаква така изненада, някакъв сюрприз в това отношение. Да, не знам как беше, нещо старо, нещо ново, нещо назаем, нещо синьо и така, нека традицията да е. Благодаря за този абсолютно професионален коментар, в който не съм се съмнявала изобщо, но вие сте уважаван експерт по стил и поведение и така ми се ще да използвам случая, за да коментираме и присъствие в обществото на съпругата на президента Десислава Радева в навечерието на първата година от встъпването в длъжност на държавния глава. Успя ли госпожа Радева да влезе успешно в ролята на първа дама и още как се промени нейния стил за тази една година? Ще видим и ще покажем на зрителите как се разви тя в тази една година. Това е първата снимка, първият път, когато тя се показа в публичното пространство в нощта на президентските избори. Повод за много спорове, дискусии. Така е, беше тогава, много... Как е възможно, защо е толкова впито, защо е толкова късо, толкова вталено, толкова небрежно и така нататък. Ами, имаше основание в тези коментари, но аз и тогава го казах и сега ще повторя. Всъщност, те първа пред госпожа Радева се
появяваше възможността, шанса тя да демонстрира един наистина много добър стил, както на обличане, така и на публично поведение, защото тези неща не трябва да ги отделяме. От една страна и от друга страна, което за мен даже е по-важно, нейната социална роля, защото тя е съпруга на президента. Тя трябва да му помага, безспорно, но в същото време тя има право и шанс за свои лични социални каузи, благотворителни каузи, хуманни и човешки каузи. Аз, доколкото знам, нека да коментираме тази снимка. Само да довърша, преди няколко месеца тя регистрирала сдружение, ако не се лъжа, Живата вода на България, което има подобни цели, но нямам представа какво до този момент се е случило. Много пъти съм гледал и съм коментирал и нейната в случая. Това е от лятото с посещението на семейство Макрон в България. Мисля, че снимката е във Варна. Да, е в Синоград, ако не се лъжа. И веднага я обвиниха, че е копирала роклята на американската първа дама. Да. Вижте сега, първо, разбира се, че има основание за, и то се вижда приликата, очевидно е, но това, което е важно, как да се облича човек през лятото. Ми доминиращи цветове тогава са бяло в този сезон, бледо синьо, синьо, да не говорим, че срещата на морето. Роклята стои добре. Да, роклята, тя е, това е, мисля, че на Dolce & Gabbana рокля, говоря за госпожа Радева. Аз тогава казах, че съвсем нормална добре, визия за да такъв случай. Следващата снимка, тази изключително впечатляваща визия. Това е, може би, първия случай. Тя получи много, много одобрения за тази си визия. Това е срещата в Брюксел. Точно така. Тук, може би, това беше първата много сериозна заявка на госпожа Радева да бъде ултимативна по отношение на своите публични изяви и по-конкретно към своя стил на обличане. Роклята е дело на... Може ли да се върне за малко? Да, ще я върна. Роклята е дело на Невена Лондон, българската дизайнерка, която мен много ме радва, че е българска дизайнерка. Така, аз също и се радвам. Френска дантела, уникална, ръчна работа и чудесна комбинация между бялото и синьото. И като дължина, ако сравним с другите първи дами, също много добре отговаря. Наистина много добре. Да, и тогава се заговори. И тази последната е изява на Виенският бал. Това също е рокля на Невена Лондон, на Невена Николова. 1 януари, Виенската филхармония. Аз лично много така приветствах и в социалната мрежа се изказах за този аутфит, за този туалет, за това букле, за камъните Сваровски. Дори дизайнерката каза, че искала да, и това е хубаво, да търси някаква символика между Сваровски, между Виена, Австрия, повода и така нататък. В това отношение трябва да кажем, че госпожа Радева безспорно претърпя много голяма еволюция, да, но да не забравяме и причината за това. Тази първа година тя за нея. Работи с добри съветници и стилисти. Да вземем, например, за прическата не стана дума, но и нейната прическа се промени така, в резултат на усилията на Любен Николов. Косата, един да. От най-добрите български коафьори. Но пак ще кажа, празна работа биха били коментарите за външността на първата дама, ако няма коментари и то основателно за нейните позитивни резултати от социални, благотворителни, хуманни каузи, в това число, както и българската Коледа. Да, разбира но разбира се, външният вид е много важен. Както виждаме в световен мащаб, всички първи дами добре обмислят своите появи, туалетите, каузите, спрямо каузите, на които се появяват, така че... Те могат да бъдат много полезни на българския моден дизайн, на младите дизайнери. Аз затова апелирам винаги към тях и така правят по света. Обличайте се в дрехи родно производство. Разбира се. И спрямо повода. Добре, много ви благодаря за това гостуване. За мен беше удоволствие. Симпатията е взаимна. За мен също. Взаимна е, така е.